Какво става? Готово ли? Готово. Достатъчно ли е здраво? Това ще издържи ли? Как няма да издържи? Последна технология. Съветска. Кой е вътре? Няма никой. Никой. Това е режисьорът. Харесва ли ти? Не е зле. Как не е зле, бе? Всичко сме направили. Злато, търсите по телефон. Кой? Секретарката на Романов. Трябва утре в 9 часа да си в МВР-то. Не мога в 9 до 9 почва репетицията. И ще почне репетицията, ще почнем и си изчакаме. Дойдох само да ти взема нещата. Ще ги избера вкъщи. Не си длъжен да го правиш. Знам. А този багаж какъв? Руми утре я изписват. Ще я взема вкъщи, докато се възстанови. Вие не може да се гледате. Как ще живеете на място? Иначе, как да ви контролирам да не мърсувате двама? Благодаря ти. Ти си... Хайде, само да не се разкисваме, че ще повърна. Такива хора като теб наистина има само в приказките. Няма приказки. Приказките са измислени от нефелни старци със съмнителна сексуалност. Вики, ти от 5 години вече играеш Мелвина. Ами мразя Малвина. Ако имах деца, щях да им забраня да четат приказки. Защо бе, Злат? Защо съм такава? Защо винаги провалям всичко? Ти си умен. Ти си толкова талантлив. Защо живееш така? Какво правиш тази дупка? Къде са ти семейството? Къде са ти децата? На колко години стана? Аз на колко съм? Защо трябва да живея с огризения, понеже имам собствена квартира, докато колегите се свират по гримьорните? Вики, всичко е наред. И не е наред. Нищо не е наред. Единствената ми утеха е, че няма да остане нищо след нас. Ние сме ялови. Безплодни сме и ти, и аз. Сега и Руми. Като умрем един ден, гробовете ни ще буренясат преди да са минали 400 дни. Къде сме тръгнали? Какво търсим? Къде отиваме? Не ме карай да се оправдавам за това, което правя и за начина, по който живея. Благодаря ти за Руми. Утре ще дойда с теб да я вземем от болницата. Стана късно. Да. Искаш ли да остана? Не. Знам, че не обичаш да спиш сам. Ще се оправя. Аз исках. Няма значение. Нека нещо.
Aici Radio Europa Liberă. Metronom 74. Bun găsit! Cornel Chiriac vă invită să urmăriți astăzi în continuare ciclul de emisiuni The Story of Blues, povestea bluesului.